Здравейте! Днес ще приготвим майонеза. Както много добре знаем от фактите, майонезата, която се продава по магазините, е една от най-вредните храни заради всички добавки, които изслагат. Но когато самия приготвим, освен много по-полезна, е и много по-вкусна. Нужните ни продукти са 3 жълтъка, щипка сол, щипка лимонтозо, лъжичка горчица, щипка куркума, по избор тя се добавя за цвят, олио на око, около 500 мл, 3-4 супени лъжици кисело мляко и миксер. Слагаме в купа жълтъците, солта, лимонтозото, горчицата, куркумата и капка олио. Започваме да бъркаме с миксер на минимална мощност и когато сместа стане хомогенна, продължаваме с добавянето на олиото на много тънка струйка, като тогава може да увеличим и мощността на миксера. Много внимавайте да не сипвате по много, защото ще пресечете сместа и майонезата няма да се получи. Хубаво е да имате някого, който да ви помага, тъй като това много ще улесни целия процес. Когато сместа започне да се сгъстява, добавяте лъжица кисело мляко, след това още олио, като през това време не спирате да бъркате с миксера. Повтаряте стъпката с киселото мляко и олиото, докато получите количеството майонеза, което искате. Целта е майонезата да стане пухкава. Не гонете гъстата консистенция на тази от магазините. Нашата става малко по-рядка. Ако сместа става много мазна, трябва да бъркате повече с миксера. Да ви е сладко!